Мой гост е доцент доктор Григор Димитров от Българска стопанска камара, където от 2009 година той работи по проблемите на пенсионното и здравно осигуряване, член и на надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса. Вчера стана ясно, че здравната комисия гласува оставката на управителя на Националната здравноосигурителна каса, професор Камен Плочев. Очаква се днес да бъде гласувано окончателното му отстраняване в пленарна зала. Това ще се случи. Така, припомняме, че как възникна всъщност казуса с професор Плочев. Припомняме, че той искаше актуализация на бюджета за здраве заради дългове към европейски здравни фондове, след който пък здравният министър Кирил Ананиев поиска неговата оставка и вече 3 месеца на практика професор Плочев е в болничен и така да се каже, каста е оставена на автопилот. Казвам добро утро и добре дошли, доцент Димитров. На автопилот ли е наистина здравната, Националната здравноосигурителна каса? Поредния случай на потенциално отстраняване на управител на здравната каса. До кога така ще продължаваме? За първо, касата не е на автопилот, тъй като има надзорен съвет, има избран подуправител, който изпълнява функциите на управител в касата в момента, но това, което се случва в здравната каса, не говори добре за здравната система, за устойчивостта на здравната система и което най-тревожно е, че загуба се доверието на хората към тази институция, която е изключително важна и която отговаря за здравето на хората. Не е нормално за 18 години здравна каса да имаме 17 управител. Не е нормално. Още повече, аз съм в здравната каса от 2015 година. Всеки управител идва и променя на екипа. Също нещо е в Министерството на здравеопазването. Тоест, здравната система е подложена на един, как да кажа, кадрови дефицит. Очевидно е, че управляващите не оценяват ролята на здравната система в нашата страна. Затова и отношението е такова. По случая доктор професор Плочев, професор Плочев наистина направи един доклад, който даде верни данни. Данните бяха верни, те бяха известни от години. Тоест, наистина имаме дългове към европейските. Имаме дългове към европейските и то в сериозни размери. Вчера имаше заседание на надзорния съвет на здравната каса и ни поставихме този въпрос. Какво правим от тук нататък? Тази година натрупват задълженията се натрупват. За какви дългове говорим? В какъв размер? В момента не казвам просрочени, а казвам задължения са над 250 милиона. Не казвам, че са просрочени, но те са задължения, които стоят така ли, че трябва да ги... Да. Просрочени означава, че като минат 18 месеца, тогава вече е просрочен. Тази година ще се възстановят някъде около 70 милиона, 68 милиона. Но искам веднага да кажа, че през тази година също ще се натрупат задължения. Тоест, изплащането на тези дългове е задача номер едно. Ние направихме, излъчихме работни групи, които срещнат съответните страни. Ще търсим един начин за разсрочване на задълженията, които имаме, за да може да не се получи най-нежелателното. Тоест, за сега нямаме случаи, но да не се получи това, че наши пациенти да бъдат отклонявани, да не бъдат приемани или да не се приемат за приемане на наши оферти с чуждестранните ни партньори. Това е едно наше много голямо задължение и ние смятам, че ще се го пее. Ние, членовете на надзорния съвет, контролираме този въпрос. Вчера аз поставих примерно въпроса на всяко заседание на надзорния съвет, този, който отговаря, да докладва какво е състоянието с възстановяването на дълговите към другите здравноосигурителни каси. И ще го следим много сериозно този въпрос. Да, вчера този въпрос е бил акцента за заседанието на... Да, той беше един от големите акценти, въпреки че имахме и други акценти. Другият акцент беше това, което се говори в обществото. Лъчетерапията няма да има лимити, както се казва, няма да има ограничения. Вижте, проблема е по-дълбок. Не, че здравната каса иска да има ограничения. Проблемът е, че в последните години се въведаха нови технологии. Те са скъпо струващи, а бюджетът е един и същ. Тоест, много малко се... Това, което се говори, че се дават отгоре... Тук искам да направя едно уточнение. Първо, не се дава нищо. 70% от издръжката на здравната каса е от нашите вноски. Тоест от вашата и от моята. 70%. Второ, държавата прави вноски за 4 милиона души. Това са пенсионери, деца и ученици. Но забележете, средната вноска е около 19 лева.
а средната вноса, която правим ние с вас, е 60 лева. А тези хора представляват 60 на 100 от хората, които лекуват здравната каса. А те внасят 30 на 100 от приходи, 37 на 100 да бъда точен, от приходите на здравната каса. И няма да стане това лечение, докато държавата не си плати както трябва за тези хора, за които праща вноски. Обяснете ми нещо, доцент Димитров, по случая с ограниченията за лъча лечение. Според здравния министър Ананиев няма такива лимити, а индикативни стойности въведени за месец юни и само с контролна цел. Какво означава индикативни стойности и контролна цел? Значи, това може би нещо, което ние не разбрахме. Индикативните стойности означава това, че това са стойности, с които трябва да се съобразяват, но ако се появи, казвам, един човек повече, ще го обслужат. Това не е забрана. А това е да знаят горе-долу с какви средства здравната каса разполага. Но на всички лечебни заведения е казано, нито един човек да не се връща. Понеделник има събиране с главния републикански специалист. Okay. Има и с шефовете на големите болници, които упражняват това. И подробно управител на здравната каса и председател на надзорния съвет ще даде разяснение. Но сега мога да кажа, че има решение, никакви лимити, никакви ограничения, защото първо са инвестирани много пари. Така. Второ, ние искаме наши граждани да ходят в чужбина, да се лекуват и да плащат, да бъдат това лечение да бъде в България. Да имат възможности за лечението, и направихме, вижте какво се получи, направихме една голяма пиар акция, че въведахме нови средства. От друга страна създаваме ограничения, не бива така да има. А има ли завишени месечни обеми спрямо миналата година? Няма. Нещо, което също твърдеше здравният министър? Няма увеличение. Вижте, това са малки средства. Общо са около 27-28 милиона са средства. Хората не са чак толкова много. И ми се струва, че някакво недоразумение, неразбиране. Или някой прекалено се, как да кажа, прекалено е взял при сърце да ни да ограничава. Няма да, такова нещо. Да, цитирам, защото според министъра тази година се очаква да има с 1300 пациенти повече за лъч терапия, отколкото през миналата година. И той успокои хората, като каза, че има завишени месечни обеми. Разбира се. Спрямо миналата година има завишение около 20 на 100. Така. И всички хора, които ще бъдат приети, ще бъдат приети и няма да има нито един върнат човек. Това мога да ви гарантирам. Касата ще плати за всички хора. Понеделник ще дадат подробни разяснения, защото отново казвам, едно много добро средство, едно много надежно средство. Същото нещо разгадахме въпроси с киберножовете, които е нововведението. Също няма да има ограничения. Тоест, това, което е казано, ще бъде изпълнено. Ако трябва да се върна сега обаче отново на оставката на управителя на Националната здравноосигурителна каса, очаква се парламента да избере нов управител на касата до края на юли. Тук въпросът ми ще бъде, трябва ли парламентът да продължава да избира управителите на Националната здравноосигурителна каса? В предварителен разговор би казвах, че съм написал една книга по тези проблеми. Да. И в нея съм категоричен против това парламента да избира управител на здравната каса. И ще кажа защо. Първо, законът е направен така, че това да бъде политически избор. Тоест, управител на здравната каса трябва да бъде лице с 5 години, забележете, професионален опит. Но това лице, което има 5 години професионален опит, му дават 4 милиарда да управлява. Така. Аз, който работя повече от 30 години, съм бил в пенсионен фонд, в здравен фонд и замминистър съм бил, често се усещам като слон в стъкларски магазин в здравната каса. А един човек, който няма опит, т.е. избора трябва да бъде направен много компетентно от професионалисти. Професор Плочев е един изключителен специалист, вирусолог. Много добър вирусолог. Висока квалификация. Той не е управлявал нищо. Той е честен човек. Затова и постави така въпроса. Тук въпросът стои, че трябва да бъде избран професионал, който да разбира, да е управлявал реално, а не просто да е работил в сферата на медицината и така нататък. Отново се съмнявам, аз да. Лично съм притеснен, да. Лично съм притеснен, че отново ще имаме политическо решение, дай Боже да не е така, политическо решение, така както става, примерно, като дойде ново правителство, започват да сменят управителите на болниците, да сложат така наречените свои хора. Всяка смяна на управленския екип нарушава ритъма на една болница.
не бива политиката да се меси в здравеопазването. Тоест тук ще направим препратка, че може би ще се наруши отново за пореден път ритъма на работа на здравеопазването. Разбира се, но същото нещо е в Министерството на здравеопазването. На всеки две години има нов министър. Новия министър идва, прави нов екип. Идва новия, всички, които са били преди, сигурно се заминават, не съм проверявал. Също нещо и здравната каса. Служителите на здравната каса чакат поредната смяна. Спрягат ли се вече някакви имена във вашите среди за новия управител на касата? Не, аз не. Специално не съм чулнично, но дълбоко съм убеден, че ако не се направи професионален избор, още повече има една особеност. След един месец започва да се прави бюджета за здравната каса за следващата година. Добре би било този, когато изберат за управител, да бъде човека, който ще формира бюджета и до година ще го изпълнява. Защото се получи странна ситуация. Един прави бюджета, друг го изпълнява. Както често става. Да, доцент Димитров, задавате много важни въпроси. Само, че ще прекъсна за кратка рекламна пауза, след което ще си продължим разговора. Вие сте с Бизнес Старт по Bloomberg TV България с доцент доктор Григор Димитров от Българска стопанска камара, който е член на надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса, както и преподавател в Висшето училище по застраховане и финанси. Коментираме проблемите в касата, всички години на нестабилност, както ги определихме още в самото начало на разговора ни. Доцент Димитров, вие сте автор на книгата Рискови предизвикателства при реформиране на здравната система, на книга, която аз сега ще покажа на нашите зрители. Нека да кажем нещо за тези рискове, които предприемаме и за самите предизвикателства, които са необходими за да се реформира тази здравна система. Вие самия казахте, че при всяка една смяна на управлението идват нови екипи. До кога ще продължаваме с тази нестабилност в здравеопазването? И как може, по какъв начин може да бъде разрешен или поне откъде можем да започнем с промените? Вижте, социалните системи, включително пенсионната и здравната система, трябва да се реформират за дълъг период от време. Тоест, очакването да бъдат в един лак, примерно 20-25 години. Това изисква обаче няколко неща. Първото нещо, да има политическа воля. Да не се притесняваме, дайте нашия мандат да успокоим хората, да им дадем нещо, а по-нататък да му мислят следващите. Да. Второто нещо е, трябва да има приемственост. В България, за съжаление, особено в здравната система, думата приемственост, всеки идва нов министър на здравеопазването и той започва да прави нова реформа по него. Един закриваше болници, друг правеше бърза помощ, трети правеше малки пироговчета и така нататък. С мандата му, който беше много кратък, година, година и половина, всичко се започваше отново. Тоест, второто условие е да има една приемственост. И нека да ни бъде политическа програма, партийна програма, да бъде политическа програма. Няма значение коя партия ще управлява. Важно тази програма да се изпълнява в дълъг период от време. И тогава и ресурсите ще стигат и ще има и пълномерно. Иначе сега какво правим? Сменяме министрите на всеки две години. Да, всъщност здравеопазването най-често на всеки сменят две години. Министрите. Именно всяка година сектор. Средногодишно сменяме по един шеф на здравната каса. Е как може една система да бъде устойчива? Тя не може да бъде устойчива. Още повече аз и в книгата съм го написал. За да може да направим реформа в здравеопазването, трябва рисковете, които възникват. А рисковете са политически. Има политически риск. Има икономически риск. Има социален риск. Има морално-етични норми. Виждате ли последните години корупцията в здравеопазването? Говори се много за нея. Другото, което е много тревожно и тежко. Българският народ заплаща повече от половината от здравните услуги за негова сметка. За сметка в Европейския съюз това е около 15-20%. Тоест, ние ако имаме бюджет около 4 милиарда здравната каса, 3 милиарда и 800, още толкова се доплаща от джоба на българина, което е недопустимо и не може да бъде в бъдеще така. Трябва да се вземе стратегия, която именно постепенно да намаляваме приноса на хората в здравната система. Те са някои групи, които са ниско платени или имат ниски доходи, те са обречени. Това не може да продължава. И ако правим реформа, трябва да направим такава реформа да бъде за благото на хората.
системата да бъде достъпна и, както се казва, по джоба на всеки. Много благодаря за този разговор. Доцент доктор Григор Димитров от Българската стопанска камара и член на Надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса за необходимостта от дългосрочна стратегия за реформирането, за успешното реформиране на здравната система.